Ица събуждай се. Кажи. Добро утро. Добро утро. Снимаш ли? Да. Почвате деня за влога. Добре. Аз съм Мицоплей. Днес сме в хотел за 4 дена и сега не знам какво има. Знам, че има там билярд. Аз съм на 3-ти етаж, качих се догоре, видях сега. Сега отиваме в лоби бара, там да ядеме и после отиваме в Лозенец. Тръгваме. Аз ще ви кажа каква закуска има. Спагети. Тук някаква, не знам какво е, картофик, месо. Това са кюфтета някакви забрати. Шунче някакви. Колко за... Така ми викат. Това са като хапки. Това е пица. Това е пържолка. Това не знам вече. Това е телешка супа и там ури с кола. С царевица. Тук има ананас ли е, какво ли е. Тук е там има доста неща. Опа. Ето това е тяхната. Сега тук малко ще ви покажа храната. Вижте, тук има доста някакви неща, лютичушки, много неща, много салати. Колко за... Салати. Оп. Ето хора. Ето, както виждате. Тук е хляб. Тук има още един хляб и тук пак хляб. Тук ги печат. Сега ще сядаме. Просто аз няма да ям, защото не съм гладен. Тук сме вече на масата. Чакайте за... Кажи мамо здрасти. Кажи тата здрасти. Това е храната, която ядеме. Аз нищо не ям, защото не съм гладен. Здравейте хора, аз сме на другия басейн. Само сега сме на сърцето, малко на слада. Отиваме на другия басейн, който е... Има детски, който е топъл и голям, който е топъл. Нека да тръгваме. Ледена студена вода. Здравейте хора, вече сме на другия басейн. Тук е детска.
Тук е големия. Сега ще слезаме да видим какъв е малкия, колко е топъл. Моля, вдъхте брутална, леле! О, хора! Моля! О! Моля! О! Сигурно е същата като тази там. Сега ще видим. Това леко е студено. Нека да тръгваме към другия, големия. Тръгваме. Тук децата тренират как да плуват. Пробвай да си по-близко да плуваме. Ето, тялото ти е близко да плувате с добре. Пробвайте. Тя си много да сега. Как влизаме? Леле, брутално е тук. Сега там си сам. Айде, чакам тук. Това е по-толкова от малкия. Хора, това е супер. Мале. О, мале. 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 Хора, сега ще спреме малко видеото, но спокойно съм. Здравейте, хора, сега ще играеме. Тук се смиря. Вече не ме мързи, да. Браво, братле, знаеш какво да казваш? Хора, сега отивам, ще ви видите краката. Аз отивам на дъночи. Чао! По-късно пак ще се включа. И хора, абонирайте се за канала с кампанката, да покажем нови тя ги гледате! Вау! Хора, сега ще ми видите краката. Това, чакайте само. 3, 2, 1. Моля, чайката снимай. Е там, където лети. И е та чайка, където се кацна, е там. Зумни. Вижте чайка. Хора. Хора, видеото от вчера продължава, просто не можах да снимам как си лягам, ама ще продължим на топлия басейн, сега ще ви покажа как плувам.
победител. Да ви кажа хора, абонирайте се за канала с камбанката. Ако искате да спечелите за гилове, е много просто. Трябва да харесате това видео с един лайк и да коментирате долу да се абонирате с камбанката и като качвам нови джай ги гледате и после долу в коментарите напишете готово. Който го направи това, първи печели. Сега на басейна, който доста плувах. Хора, както се замисли, искате ли да ви вода на брегът на морето? Айде, взимам ви с мене. Идвайте! Тук има детска площадка, която има люлки и паралелка. Две пъти. Не, ги кажем три, защото тук червената има две, а тази жълтата има една. И люлки. И люлките. Малено морето е басиланите. Вижте колко ни пускат. Мале колко е мурно е сега. Влизам и това. Мале, тук е сега за джетове. Ама няма как да карам, много е скъпо. Една. Да, правиш един завой. 100 лева. Мале, какво е мурно? Хура! Това нормално ли е? Хора, тук са станче. Отиваме да пуска. Хора, вече сме на морето. Аз го не ми пълни. Не става за плуване. Не става за плуване. Айде, чао! И мисля, че това е моя храна. Че не съм ял нищо цял ден. И вода за мен. Мале хора. Първи картофите. Картофите са бутални. Мале. A few moments later. Един час по-късно хвана го. Мале! Истина, това е брутално. Не. Това е много хубаво.